Какво ще кажеш за премахването на уредите от НДК? Това е много гадно, защото наистина нямаме къде да караме. На скейт парка първо, че се заплаща, второ, не всичко е направено както трябва. Според мен поне. Много не са ми удобни тези уреди на скейт парка. Студентски град. Така е. И какво ще направиш по въпроса? Нямам представа. Мисля се включа в кампанията на Стоян Тодоров за против премахването на нашите уреди. И това е. Ево. Какво мислиш за премахването на уредите от НДК? Да не ги махат. Защо? Няма какво да караме. Ти от колко време караш и... От 2 месеца. Удобно ли ти да караш на НДК? Да. А какво би направил по въпроса, ако имаш как да помогне? Да запалим Бойко Борисов. Какво мислиш за премахването на уредите от НДК? Никой няма ги маха, ще се вържа за виража и мен ще ме махнат първо. А ако не помогне това? Дано да му изтече мандата на този Бойко, тапака. Добре, какво би направил по въпроса? Ще почешем пишката. Какво мислиш за това, че ще махат уредите от НДК? Да не ги махат. Защо? Защото някъде карам на прадлив скейт парк, който е направен от българи. И какво ще направиш по въпроса? Ако махнат уредите, ще запаля президентството. Мислиш за премахването на уредите от НДК? То е тъпо, то къде ще се кара? На паметник? И там ще ги махат? Там да ги махат, знаеш колко ми пука, мен не искам на НДК да ги махат. Виж колко хубав пръп имаме. Това не е единствения спот, къде ще караме на тъпия студентски град, скейт парк. Където това, как се казваш? Пирамидата, като отидеш и тя е така, като лоурайд се едно ще правиш. Какво е това? И какво ще направиш по въпроса? Не аз мога да направя нищо. Ако нещо стане, просто ще ходиш и подпаля Бойко.